Аз предполагам, че сега всички вкупом лидера на европейските социалисти, господин Станишев, Вигенин, Миков и останалите управляващи ще се втурнат да обясняват как те не са знаели, не са чули, не са разбрали за това посещение. То няма нищо общо с позицията на Република България. Но жалко е, че България се замесва и следва да дава обяснение не само на европейските си партньори, но и на света, защо един български народен представител от управляващата партия изразява подкрепа за Асад.